Здравейте хора, вие сте на нашия канал Sister Chocos и сте дошли на най-новото ни видео. Аз съм Мими и в това видео ще ви покажа какви неща си купих от магазина. А в предишното видео можете да видите какви неща Дарито си купи от магазина. Така, да започваме. Първото нещо, което си купих е ето такъв скраб за устни. Той е зелен. Аз имам вече такъв лилав и оранжев, а това е друг вкус. Това е Sugar Scrub, който е за устни и мирише много вкусно на чай от мента. Сега ето така изглежда отвътре. Все още не съм го пробвала и сега ще го пробвам заедно с вас. Така, взимаме мъничко. Да, ето свиря на пиано. Така, ето така. Много вкусно мирише. Даже може би има малко лютив. Вкусен е. И второто нещо, което си купих е ето такъв Juicy Berry. Това е тинт за устни и за скулите. Него вече го пробвах и много ми харесва. Сега с вас ще го пробваме. Мирише уникално, просто на боровинка и на малина не мога да се определя. Нека просто да сложим на скулите. Почти не се вижда. Сега ще ви покажа. Иначе много ярко се вижда между другото. Аз мисля, че това е просто балсам за устни, но това се оказва тинт. И сега ще си го сложа на устните. Да, може да се слага просто така. Много е готин. Между другото, той не е толкова вкусен и сладък, колкото това. Даже е малко горчив. Това на скулите много не се вижда, но на устните наистина много се лечи и е много красиво. А вие не забравяйте да пишете в коментарите кой продукт повече ви хареса. Този първия или ето този втория. Също така не забравяйте да се абонирате за канала ни, да харесвате това видео и да натискате камбанката, ако не искате да изпускате новите ни видеа. И чао на всички!